kule başı. Карал предето гава. Ето, отпреде виж, ставашно преде има една поляна и след тази поляна има там едно нагоре за около малко, може там да мине, там джипа сме минавали, така че няма да има проблем с това. После да се върнем и по този път стигаме до офиса. По този път стигаме до офиса и от офиса отиваме до джипа и там може да пробваме. Вижте, ще ми сипне, мамито ще го шеба.